Представители на българската държавност, уважаемо семейство Тодор и Здравка Баткови, ктитори на храм Свети Висарион Смоленски, обични, скъпи в Господа родопчани! В днешният светъл празничен ден, когато всички ние сме се събрали тук под благодатните и изпълнени с божествена благодат сводове на този благолепен и величествен храм в Родопите, за да отбележим Висарион Смоленски, си спомним думите на псалмопевецът, светият пророк цар Давид, който казва: „Какво да въздам Господу за всичките му благодеяния към мене?“ Искам преди всичко да изразя своята синовна благодарност към Негово високо преосвещенство Пловдивският митрополит Николай, който напъти моите първи стъпки на епископското служение в този благословен от Господа Бога край, кръстатата Родопа планина. Благословен край, който съжителстват двете религии. Край, в който мирът, любовта и разбирателството живеят дълбоко изконно в всички обитатели на Родопа планина. Тук, за моето 2-годишно служение, аз усетих любовта на хората. Аз, според моите слаби човешки сили, но преди всичко с Божията всемогъща десница, посяхме семето на вярата в сърцата и душите на благочестивият христолюбив български народ, който живее тук. Слава Богу за всичко! Бог не ни изостави и за миг в нашето общо служение. Служение на Светата православна църква, което е изкачването по онзи стръмен път на нашата Голгота, който всеки върви, за да се спре до подножието на кръста Христов, да получи упование, закрила, прибежище и насърчение в Светата православна вяра. Искам от цялото си сърце да благодаря на всички, на институциите в град Смолян, на всички жители, на всички, които са били гости на този град, с които сме общували, с които сме споделяли мисли и с които преди всичко не са били безразлични към Светата православна църква. Искам да благодаря на подателя Бога, че тези 2 години от моето служение като епископ тук в Родопите бяха години благословени от Бога. Отнасям в сърцето си любовта на Родопите. Част от пространството в моето сърце вече е заето с Родопа планина, с Смолян, с благочестивите населници на Родопа планина. Отивайки на високо отговорното служение в Западна Европа, аз ще отнеса тази любов, която любов ще раздавам на всички наши чада зад граница и всякога